Докато аз изпирам тази тениска на ръка, Димитър ще отговори на най-често зададените въпроси за нашия екологичен прах за пране, който произвеждаме в България. Но това, че изпира перфектно, не е най-впечатляващо. Той не вреди на здравето ви, като повечето препарати. Реално ли чисти вашият прах или е просто екологичен и слаб? Използваме ензими и кислородна белина, както и други повърхностно активни вещества. Ензимите разграждат петна от мазнини, протеини и въглехидрати на молекулярно ниво. Така че продукта ни чисти в студена вода, чисти на ръка и чисти в конвенционална пералня, вие ще се убедите сами. Безопасен ли е за деца и бебешки дрехи? В продукта ни има аромат. Макар и да е хипоалергенен, аз лично би го препоръчал за деца над една годишна възраст. Със сигурност е по-безвреден от продуктите по магазините и то доста. Затова бих казал, че става за хора с чувствителна кожа, но не и за бебета под една годишна възраст. Защо пакетът е толкова малък? Достатъчен ли е? Продукта ни е в опаковка от 500 грама, защото премахнахме абсолютно всякакви пълнители. Оставихме само активните съставки, които всъщност вършат работата. Какво точно е вредното в обикновения прах? Повечето имат етоксилиран алкохол, който при преработката отпуска 1,4 доксан, който е доказан канцероген. Има фосфонати, има оптични избелители, които често стават на самата тъкан и дразнат кожата, както и аромати, които често пъти дразнат и кожата, и дихателните пътища. Хора, предлагам ви да спрем с отговорите и въпросите, понеже мен ръцете ми се изтъркаха, а реално препарата върши своята работа. И това е идеята на този клип. Сега видяхте, че продукта наистина пере. Ако искате една по-безвредна алтернатива за вашия дом, влезте на нашия уебсайт и се възползвайте от отстъпки до 22%.